Здравейте, приятели, аз съм Пресак 126 и съм отново тук след времето, през което не съм снимал. Реших да направя клипче на Mobile Legends, за да ви покажа... Слушам се на макс, това не е хубаво. За да ви покажа колко нови новости станаха през времето, което не съм снимал. Има много промени. Аз не съм 25 лева, съм 27. Това не е главната промяна. Обаче, направили са много яки работи. Тук са добавили доста, като това и това. И така. Това са. Има и нов герой, който няма да пропусна да ви кажа. Който нов герой е измислен направо с скина. Не знам, на мен първоначалния скил си ме кефи повече. И аз събирам за най-новия герой. Измислиха също така този. Набързо ще ви го покажа. Може да видите. И той е измислен направо с скин, предполагам. Макар че аз не съм играл през времето, което не съм снимал. Значи, на практика аз съм започнал да играя от... Сега ще си играя Браво Мод, защото... Докато не съм снимал, не съм играл на тая игра особено. Само... през последните няколко дни, предполагам. През последната седмица, да. Аз говоря сега, когато не съм снимал на нея, не като цяло. Защото като цяло качих един клип. Тъпия парк на Пресак 126, който сега изглежда... Мисля, че си готов вече. И следващия ми клип след този ще бъде или не чак толкова тъпия парк на Пресак 126, или якия парк. Но не съм сигурен. Мога да му измисля някакво по-хубаво заглавие, но аз главно ще го развеждам. Колко тъп избор. Вижте кой е измислил на това. Вижте му скина. И тъй, знаете ли колко дълго време? Ето, чак сега мога да го мърдам. На тая маймунка тук, Сун, Самсун. Хубавото е, че може да става, освен него, още 3 двойника като него може да стават. Естествено по-слаби, но понякога не може да ги различиш. Аз ги различавам по това, че двойниците са по-нисък левел. Мисля да изпробвам някои от новите работи, но забравих. Като да се бия с такова. С машинка, с компютър, така да се бия. Ау, колко маза.
Не бе. Бегат мене бе. О, сори. Абе. Не. Това е вратителна така. Мале, не. Го бърка, го убихме двойника. О, сори. Ау, ти беше. Но бе, не му разбера как така аз не мога да открадна един шибан кил. Тък му казах и откраднах един шибан кил. Ултимейта на Горд е толкова тъп, че всяка сила преди ултимейта е по-силна от него, ако не знаеш да го използваш. Не, моля се. Не, че съм играл толкова често. Стоята и че дори с тия 2 кила се гордия. И сега е времето да умра, нали? Нямам време просто да гледам всяко е по-висок левел и колко не са. На кулата мога. Що я си сега ще правя? Да, 100% демидж. You feel that? При положение, че с това съм играл 3-4 пъти, най-много откакто имам тази игра. Ето вижте, то си имаше 2 двойника. Мисля, че и трети може да се направи. Ау, как масно го ударих. Аз тук ще съм... Аха, виждам го. Ето с по-малкото. Ама как бе? Нищо. Пак се фърлил ни. Охо. Нека ти. Али малко помогнете, аз му помагам, само аз да му помагам, той е изурцко. Есе, как му го взех. Ще го отрепи. Сега ако не си писня салта, разбира се. А салт има, нали? Ко да има страхливеца. То и аз съм те с салт, да им избягам. Но тук не ми е нужен. Давай, и тримата, и четиримата спуснат. О, не, хубаво, че не го пуснах. Не. Ще се постарая това да е победа. Мале, колко близо бях до това. Бърна на нашия горд. Той е горд със себе си. Аре бе, никой не помага. Якото е, че тук ако взема топката... Ай, ще се подавам малко.
Ще загубим тази игра. Хайде, не умирай.